Време е за новините от света на високите технологии. Тази сутрин ще ни ги представи Бойчо Попов, главен редактор на сайта InvestorBG. Здравей, Бойо! Здравей, Христо! Производителят на електромобили Тесла влиза в индекса S&P 500. Какво трябва да знаят инвеститорите? Да, точно така. Днес Тесла официално ще се присъедини към S&P 500, което всъщност причини силна борсова волатилност в петък следобед. Производителят на електрически автомобили ще бъде най-голямата фирма по пазарна капитализация, която се присъединявала към S&P, най-често проследявания индекс на акциите. Включването на Тесла ще потикне десетки индексни фондове, които следят S&P, да се стремят да закупят акции за десетки милиарди долари на цената на затваряне в петък в опит да проследят индекса възможно най-близо, поради размера на фирмата и нестабилността на нейните акции. Добавянето може да разтърси пазара по допълнителни непредсказуеми начини. За какво да внимават инвеститорите днес? Наистина три са по-важните неща. Първото е така нареченото четирикратно магьосничество. Това е термин доста интересен. Става дума за едно събитие, което е наречено по този начин четирикратно магьосничество. Добавянето на Тесла пък се случва именно в този момент. Двете събития съвпадат. Четирикратното магьосничество се случва 4 пъти годишно и се отнася до деня, в който опциите и фьючерсите, както върху индексите, така и върху акциите, изтичат едновременно. Тези големи обеми ще повишат ликвидността и вероятно ще помогнат за по-плавното добавяне на Тесла към S&P. Тесла, припомням, ще бъде шестата по големина компания в индекса със стойност от 622 милиарда долара, след като повиши стойността си с почти 700% през тази година. RBC Capital Market изчислява, че около 3% от активите за приблизително 4 трилиона и 700 милиарда долара, които пасивно проследяват S&P, са били изтъргувани в петък тройно повече от последното ребалансиране на S&P през септември. Второто нещо, за което трябва да следят инвеститорите, са грешки в проследяването, защото индексните фондове, следящи S&P, имаха много малък прозорец в петък, в който да купят много акции на Tesla. Ако в крайна сметка са закупили твърде много или пък обратно твърде малко, или не са успели да получат цената на затваряне, разликата ще се регистрира като така наречената грешка при проследяване, отразяваща ценовата разлика между покупките на даден фонд и този на индекса, който той следи. Менеджерите на фондове не ги харесват, тъй като им е по-трудно да постигнат своите целеви показатели. Индексните фондове планираха да направят най-многото, ако не и всички от своите сделки за Тесла в края на сесията в петък, за да съответстват те на цената на S&P, но през последните седмици някои инвеститори се усъмниха дали достатъчно на брой продавачи ще дойдат на масата за преговори, като си има предвид прочутата страстна база на последователи и на фенове на компанията и огромното количество от покупки на пасивни инвеститори. Третото нещо, пазара на деривати, търговците ще наблюдават как гигантското допълнение ще развихри пазара на деривати. Акциите на Тесла са почти три пъти по-волатилни от S&P тази година, средно с 4,1% дневен ход напред или назад, спрямо средния за индекса от 1,4%. Волатилността пък е ключов принос за ценообразуването на акциите, на опциите, което означава, че добавянето може да повлияе на цените на договорите за опции, обвързани с S&P 500. Точното въздействие е неясно и ще зависи от това колко волатилно продължава да бъде цената на акцията на Тесла, както и от това доколко е корелирана тя с останалите съставни части на индекса. Бойо, Microsoft работи над собствени чипове за сървърите си. Какво се знае за този проект? Много интересен, разбира се, проект и много интересна новина, защото наистина след Apple и друг ключов играч в IT индустрията се насочва към процесорите на ARM, т.е. процесори по собствен дизайн. Този път последствията за Intel може да са още по-големи, защото Microsoft обяви, че разработва своите чипове. Успокоителното за Intel поне за момента е, че усилията на Microsoft сякаш са насочени по-скоро към сървърните процесори, но пазарът реагира мигновено и котировките на Intel се понижиха в петък. Книжата се понижиха с 6,3% до 47,46 долара за брой. От началото на годината понижението е с цели 21%.
процента. По-рано, както знаете нашите зрители, подобен ход предприе и Apple, който вече пусна първите си лаптопи с собствен базиран на ARM архитектурата чип с името M1, който е енергийно ефективна альтернатива на чиповете на Intel и доста бърз според редица тестове. Ходът сега е основен ангажимент на Microsoft да се снабди с най-важната част от хардуера, който използва. Конкурентите в пазара за облачни изчисления, като например Amazon, вече също напредват с подобни усилия и твърдят, че техните чипове са по-подходящи за някои от нуждите им, което пък носи предимство в цената и производителността в сравнение с готови чипове, предоставени предимно от Intel. Най-вероятно усилията на Microsoft ще доведат до създаване на сървърни чипове, а не толкова за нейните Surface устройства, поне за момента, макар че и последното е възможно да се случи в по-късен момент. Ще припомня, че концернът засили през последните години наемането на процесорни инженери, привличайки специалисти от производители на чипове като Intel, Advanced Micro Devices, Nvidia и сред тези, които напуснаха Qualcomm, когато тя реши да изостави усилията си за сървърните чипове. По-настоящем, например, сървърни чипове на Intel от серията Xeon захранват повечето машини в сърцето на интернет и корпоративните мрежи на Microsoft, генерирайки най-печеливши източник на приходи на компанията. Все още, разбира се, Intel държи около 90% от този пазар, въпреки скорошните победи за AMD, но някои модели на Xeon струват колкото компактна кола и този източник, ако секне, това ще се отрази доста негативно, разбира се, на резултатите на Intel в бъдеще. Бойо, и съвсем накратко, за минутка, разкажи ни повече за информацията, че Apple временно затваря магазини в Калифорния и Лондон. Да, наистина, заради ограниченията, свързани с коронавирусната пандемия. Това се случва в много критичен период. Четвъртото календарно тримесечие, коледния сезон на пазаруване, в момент, в който компанията се стреми да постигне рекордни приходи в размер на 100 милиарда долара от продажби на iPhone 12, най-новите iPad и нови часовници Apple Watch. Тези 100 милиарда долара трябва да се постигнат за първи път, но може и да не се достигнат именно защото в Калифорния, един от много важните щати, компанията затваря всички свои 53 магазина и то само ден след като заяви, че ще затвори магазините си в района на Лос-Анджелес. В същото време, както споменава ти, затварят се магазините в Лондон и в някои други части на Великобритания и също така магазини в Мексико и Бразилия, тъй като и в двете страни в случаите на новата пандемия се увеличават. Благодаря ти много за тази информация. Главният редактор на InvestorBG Бойчо Попов с актуалните новини от света на високите технологии.